Здравейте и благодаря, че избрахте презентацията на Samsung Display Solutions. Благодаря и на AUZO, нашите организатори, за възможността. Днес ще ви покажа само някои нови продукти. С повечето от вас се познаваме и работим така, че знаете, че гамата ни се състои от всички професионални дисплеи на Samsung, PC монитори, хотелски телевизори, LED видеостени за фасади и за вътрешен монтаж, както и всички видеостени и единични дисплеи, базирани на LCD технология. Може би най-важният слайд от презентацията днес, как да ни намерите и как да намерите информация за дисплеите на Samsung. Нашия екип е от най-малките в българския офис на Samsung, но затова пък е заед непрекъснато с корпоративна бюрокрация. Затова пишете по всички теми на всички от нас. Имаме отделна собствена страница displaysolutions.samsung.com, където можете да намерите информация за всички продукти и ви съветвам да си я букмаркнете, защото Samsung.com ще ви залее с информация за телефони, хладилници, телевизори, но професионалните продукти са по-трудни за намиране. Започвайки с така наречени стендалон дисплеи, това са професионални LCD технология базирани дисплеи. За единичен монтаж от тях могат да се направят и видеостени, но като цяло те са стандартен безел от по-сериозни материали с по-сериозно захранване, така че да издържа издържат на работа 16 по 7 или 24 часа 7 дни в седмицата. Имат и по-висока яркост от стандартните телевизори или непрофесионални дисплеи. Различните видове, различните серии са описани тук, започвайки от премиум дисплеите, които са 8K и са предназначени за показване произведение на изкуството или там, където трябват много добри цветове, като рентгенови снимки, например, в здравеопазването. В момента доскоро имахме само 82-инчов 8K модел. А сега вече виждате от средата на годината ще има 65, 75 и 85-инчов 8K модел. Като интересното за 8K е, че тези професионални дисплеи много често са по-достъпни и по-евтини от телевизор с 8K резолюция. В същото време вършат по-добра работа, особено ако се използват продължително в бизнес сгради, болници или във всякакви обществени сгради. След това е high-end серията, която отличава с 700 нита по-голяма яркост, предназначена за 24 по 7 използване от 43 до 75 инча, тя остава непроменена. Това са, както знаете, всички тези дисплеи са с Linux базиран, Samsung Linux, се казва Tizen, Linux базиран малък компютър, малък система на чип, което ги прави много бързи и гъвкави за управление, като особено в сравнение с базираните на Android или Windows, да кажем, системи. Така че тези дисплеи нямат нужда от почти нищо за свързване в мрежата и за отдалечено менажиране за ползване на съдържание. Директно може да използвате ваш софтуер или може да използвате Samsung Software Magic Info в последните му версии 7-8, които позволяват управление на хиляди дисплеи на множество ваши клиенти, не само на един, така че вие може да управлявате и съдържанието им и да менажирате хардуера отдалечено.
Най-масовите дисплеи са с 500 нита яркост, отново за работа 24 часа в денонощието. Като и тук няма особена промяна, през тази година ще има чак в края смяна на поколението, но без някакви революционни промени. По-надолу има основната най-масова серия, която е около 250-300 нита QBR, отново от 43 до 98 инча. Този път всички тези серии до тук могат да се монтират и портрет и пейзаж режим. По-надолу има, виждате, по-малки дисплеи за киоски за плащане или за места за зареждане на електрически коли и всякакви приложения, които може да измислите, както и един по-продълговат 37-инчов все още останал в гамата. Още по-надолу, още по-ниско в гамата LCD-базирани Smart Signage дисплей са така наречените бизнес телевизори, така може да ги откриете на displaysolutions.samsung.com. Те представляват производ дериват на базови домашни телевизори от 43 до 85 инча, тази година дори до 85, като са предназначени за малки заведения, за кафенета, на места, на които хората нямат IT отдел или маркетингова агенция, която да подготвя съдържанието, а просто от телефона си за Android, с Android или iOS искат да аплодват някакви промоции, менюта на заведението, а в останалото време да гледат, да използват, да го използват като обикновен телевизор. По-интересни са в дъното външни телевизорите за външен монтаж от 65 и 75 инча, които са предназначени за хотели, за тераси на хотели, за нещо, което може да оставите целогодишно монтирано навънка. Достатъчно ярки за пряка слънчева светлина и достатъчно устойчиви на атмосферни условия. По-надолу са един вертикален модел, който е познат също от потребителските модели, който се използва отново в магазини за рекламни клипове. Други интересни продукти са видеостените, базирани на LCD технологии. Не знам дали се вижда, зад мен има една така видеостена от 4 дисплея. Като интересното при тях е много тънкия безел, много тънката рамка. Тук те са разделени на категории точно на базата на дебелината на рамката. Това разстояние в милиметри, което виждате, е от края на единия дисплей до началото на другия. Т.е. това са двата безела един до друг. Както виждате, в високия клас под 1 мм. След това много разумните 1,7 мм и 3,5 мм от единия край до другия на двата дисплея, което позволява да се правят видеостени с разумни комбинации до 5 на 5, 25 дисплея. Могат да се правят и по-големи, но трябва да имате предвид закъснението, да мислите за някакво по-интересно управление. Тези, за разлика от стендалон дисплеите, нямат вграден плеер повечето и трябва да помислите за някакъв бокс, като Samsung бокс, който може да ги направи удобни за използване и с решението Magic Info за Digital Signage. А ако не искате бокс, просто може да ги използвате като един обикновен дисплей. Понеже те са базирани на 55 и 46 инча дисплей, ако ги използвате в конфигурация 2x2, 3x3 и така нататък, може се получава дисплей, голям дисплей с пропорция 16:9. Но може да правите и всякакви други конфигурации, продълговати, вертикални дисплеи, за което трябва да приготвите специално съдържание за вашите клиенти. По-нататък още по-интересни са интерактивните
тъч дисплей, базиран на LCD технология и голямото семейство на Samsung Flip, предназначено за образованието. Не знам дали се вижда зад мен един от тези дисплеи, на който може да се рисува. Да се използва като външен дисплей за PC, да се пише, да се шерва това съдържание, като, да се записва като файлове, да се шерва на още по-голям дисплей, ако става дума за университетска аудитория. Изобщо много приложения в образованието, даже новия модел може да се използва в детски градини, има възможност с обикновена четка да се рисува и то разпознава, дисплея разпознава и има ефекти като акварел или маслени бои. Отново решението е базирано на доста бързия и стандартен Linux на Samsung. Тук виждате и модели за киоски, за използване Touch Display, както и по-стандартни модели за използване с външно PC, за приложения, които правите за ваши клиенти. Интересна е гамата от външни LCD дисплей, започвайки с тези най-ярките в 85-инча формат, които могат да са и вандало устойчиви, така че в Западна Европа, примерно, се използват за стени на спирките на градския транспорт, на автобус в градовете. Отново може да се управлява дистанционно с ваш софтуер или с Magic Info, отново се базира на Linux. Яркостта позволява да се видими на ярка слънчева светлина и с устойчиви и на влага, и на всякакви температурни разлики. Semi-outdoor е нещо, което в Samsung наричаме дисплеи, които са за витрини. Много голяма яркост, но не може директно да са на сняг или на дъжд, не може да ги миете с мъркуч. Все пак трябва да са зад витрина, примерно. Затова пък издържат на прегряване, от което се получава при директна слънчева светлина на дисплеите, които са зад витрина. Затова ги наричат Semi Outdoor. По-нататък е гамата ни от смарт хотелски телевизори. Както виждате, във високия клас те са базирани на The Frame, високия клас дизайнерски QLED базиран телевизор, като са интересни за малки бутикови хотели, за които цената не е от особено значение, като те могат да се управляват с Link Cloud, новия ни Cloud базиран софтуер, Samsung Link Cloud, представлява решение за малки хотели, които не искат да имат сървър за съдържанието при себе си, могат да живеят с такова решение в клауда. По-надолу са най-масовите модели, които ще продължат 21 година без никакви промени в гамата. Като това е най-масовия продаван с хиляди бройки в България. 2019-та, като по-интересна година, над 2000 бройки са инсталирани от него, най-вече в 55-инча размер. Това са напълно управляеми телевизори, може да управлявате както хардуера, така и съдържанието, което стримвате на тях. Имам три много добри български решения за софтуер за управление на хотелско съдържание, филми, видео on demand, но също така и добавяне на новини, информация от хотелската информационна система, като резервации, сметки, поръчване на room service. Всичко това е възможно с интеграция с тези модели. Надолу има не толкова смарт телевизори, които ще претърпят сериозни промени тази година и вероятно ще получат малко по-смарт възможности. Edge браузър е на Samsung браузъра за хотелски телевизори, който е базиран на Chromium, отново много стандартно решение, така че е лесно да надграждате или да използвате
софтуера на Samsung. Тук съм объркал името на слайда. Става дума за гамата ни за LED видеостени за вътрешен монтаж. Започвайки от The Wall, нашето най-висок клас решение. Както виждате, разстоянието между пикселите започват от между средите на пикселите на два съседни пиксела, започват от под 1 мм. Тези са предназначени за много висок клас резиденции или бизнес приложения. За телевизионни студия също така. Това е решение базирано на Samsung диоди и изцяло изработено от Samsung. По-надолу виждате модели. Всичките тези от 1,5, 2,5-4 мм, всички тези са базирани на Samsung технология и Samsung диоди с произведение от Samsung. По-надолу, не съм ги сложил в презентацията изобщо, има базирани на китайски производители, модели, на които пише Samsung, предлагани са от нас, когато трябва да се конкурирате с по-нисък клас решение, са подходящи, но във всички останали случаи не бих ги препоръчал. Масовите модели са достатъчно добри и са значително по-добри от китайските конкуренти, които преобладават в този бизнес с LED видеостени. Са с толкова добри цветове, че са подходящи за използване в кино студия и в телевизионни студия. В информацията в PDF-ите, които сме добавили заедно с Аузо, може да видите каталози и типично използване на тези модели. Само няколко думи за PC мониторите, защото имаме хиляди модели. В Европа внасяме 100-120 модела само. Текущите са практически 100, които 100-110 модел, които внасяме в България. Отскоро те имат нова по разумна номенклатура на имената. Може да видите и най-интересните са тези нови бизнес модели. S-серията, S60, S70, 80, които представляват бизнес модели 4K или 1440p модели. Някои от са всички възможности за ергономична настройка на стойката. Някои от тях имат и вграден USB-C хъб. Някои от тях имат и LAN порт, който не като смарт дисплей, но като част от USB хъба може да се използва вместо, на времето имаше докинг станции. Сега, откакто има USB-C, всички PC-та може да зареждате и да получавате мрежовия сигнал и видеосигнал само през един USB-C кабел. Така че наши са решили да вградат USB-C хъб и да спестат докинг станция или грозен външен USB-C хъб, когато сте включвате лаптопа си на бюрото в офиса или в къщи. С това искам да ви благодаря и отново да напомня displaysolutions.samsung.com. Може да намерите информация за всички наши продукти, както и при нашите дистрибутори. Благодаря. Здравейте отново. Буквално една минута допълнение към презентацията ни за професионалните дисплеи на Samsung. В края, след като записах, видях, че не се виждам видеото с моята демонстрация. Затова искам да ви покажа видеостената с LCD технология. Това е стар модел с сравнително дебело 3 мм безел и не е много добре монтирана, но ние разчитаме на вас за монтажите. Както и Flip интерактивната дъска,
тук зад мен, която може да пишете. За основно за пазара на образованието може да се показват от различни източници изображения, както да използвате като черна дъска, да се записват в PDF и да се шерват, да се показва на още по-голям дисплей. Всичко това е възможно, тя отново е базирана на Tizen Linux. И от PC мониторите само 34-инчовия модел S65. 34 като цяло е доста приятен размер за единичен монитор, без да е твърде голям. И това, което е интересното, мрежов порт, не знам дали се вижда, RG45, като част от USB-C хъба, може да използвате това нещо за, като заместник на докинг станция и USB-C хъб за по-чисто и подредено бюро. С това ви благодаря отново и до нови срещи!